Уважаеми дами и господа, здравейте! Винаги съм обичал да коментирам нещо, което е реално, защото като бъдеш родител и като родител по принцип, НДК, IT сектор, фрихенд медия, както информатика и програмистика, всички знамена почти по области в България относно общините и така нататък, както Европейския съюз, но това, което исках да кажа, оказва се, че аз съм с уникална система на смарт устройство, ако някаква пите как става. Луд и луда, и двамата. Както и да е. Освен системата, това е друга тема, че е програм постоянно. То е обща грамотност за всеки. При всеки е различно в устройството. Образно казано, буквално. Това, което искам да коментирам, казва, че има много хубави два чадъра в Румъния. Дай са три. За три пъти по 30 стотинки или 90 стотинки. Що го казвам това нещо? Така е в Гърция, по принцип. И в Италия. Имам един много хубав принцип. Винаги играя, и сам съм се научил да играя точно карти, билот. Но относно знака Везни и Кантара за правосъд, е как? Четвърка. Но относно статистика анализ се оказва, че много така плаващо ще изразя една статистика. Това дългосрочно ще пише това нещо. Като доклад към шефа ми. Само, че имаме още ни шефове, те са извънземни. Използвам просто сигнала и го преработих по правилен начин, но не със злоупотреба, естествено. Но то са просто един стимулиращ пример за развитие на човека, но да не губим реалността, спрямо да не оставяме без пари в портмонето. Това, което мога да кажа, спрямо излишни разходи, което е нормално. Това, което исках да кажа по принцип, става въпрос за КЗП-то в Европейския съюз, извън Европейския съюз, относно личната карта в някои държави и паспорта. Мога да коментирам следното нещо. Да, обаче номера само със статистика анализа, добра статистика от моя страна е много хора, колеги от медии радиа и такива като мен, спрямо и тях също. Някакъв ми е номер с такъв тип уважение, но крайна сметка през Унгария посока Сърбия или посока Сърбия една лична карта има, защо ли? Антониан. Но защо коментирам този начин ли? Те също имат паспорти по принцип. Това, което мога да кажа. Но под мое ръководство, естествено. Но защо е един пример ли? Пример е, че трябва да си губите реалността от реалната виртуална среда и трябва да почивате много от всяка тип информация, за да ви е по-тихо и по-хубаво и кислород. Но се взявам с думата по-тихо. Другото нещо за думата октопод е на Средиземно море. Сега технически, сега много се знявам, а ние нямам такава флавра за такъв бизнес, реално погледнато. Това са едни еднотипни приказки, където имаш, нямаш и така нататък. Не ме ми е лесно да коментирам това нещо. Остарен, защото по принцип не е лесно и това, което казах. Но за 2 400 000 лева, 2400 лева, като е подкрепа, ще коментирам по този начин. Спрямо домакинствата, спрямо 1000 лева, 1200 лева са още един човек, жена или мъж, в случая аз съм мъж в примера. Това е една прочество, не е пощенския код на София. Само по 200 лева на основни услуги, елементарно, във всяко домакинство, спрямо качество. По принцип, малко ми неудобно, не включвам такса сграда, не включвам картата за градския транспорт, не включвам МПС-то за поддръжка, защото накрая ще излезе 1.6. Не е Counter-Strike версия 1.6. Те, които знаят преди 2007 година, по принцип. 1600 лева. Или 1800 лева. Но като го множите по два пъти, махате те 400 лева, но нека ви кажа за те 400 лева. Достойно съм се представил на някои болници в здравната картотека и статистика и анализ по правилен начин. И достойно знам как да се пазя, достойно знам как да се съобразявам по три начина. Въпросите пирамиди, които съм създал в глада си, които почвам да ги описвам по правилен логически начин. Или триъгълник,
да е по-лесно в математика, алгебрата. Исках да кажа за статистиката, ми свет на крушата, ма чаках малко да ми се балансира главата и мозъка, да не е след кажешно да го изстрелям, поне да ми е постоянна величина в главата, в мозъка. Това, което исках да кажа, за тези 2 милиона 400 хиляди не плащам. По принцип не се съобразявам, пък ако съм чувствам, имам за 200 лет, че го държа по принцип, било доста неудобно на месец. Защо ли? Изобщо не включвам разходната форма за таксите. Просто 200 лева. Или никой не може да ви каже абсолютно нищо, защото средната чистота, наречено, то не е чистота на стройка в телекомуникационните оператори, няма. Що няма? Знам, бе. Той, ако от другата страна се коментира Европейския съюз, де съм го видял там качеството. Качеството по принцип. То се е нормално това за Европейския съюз, за моята глава, защото сме конкуренти по принцип, пак аз убийствено настъпвам с реалния линкъл на американска класа от 90-те години, но е на картинка реално, когато не е реален автомобил. Другото нещо, което искам да коментирам, за знание, за децата, подрастващо поколение, има една диаграма, наречена сърцето. Горе-долу, горе-долу за метресен, горе-долу за първия, втори пример. Винаги има нови хора, които се изразяват с коренно различен начин, същия, спрямо същия коренно различен, същия коренно различен начин. Аз много бързо прекарвам по принцип, защото съм на оборот. Това, което мога да коментирам. И накратко, докато се обяснявах разсягащо, те, колегите от другия сектор за пътна безопасност, не знам как си, как им учета. От 2017 година по финансова част, спрямо и на нас ни е чудно с колегите от другите министерства, спрямо той на нас в бизнеса нещо, ни луди ли станахме? Защо са смемили? То като 2 милиона 400 от Европейския съюз лева, айде. Да е по-лесно за други държави евро. Добре да е евро, на човек обаче. Няма значение с какво се занимаваш. Докато сведеш до разходна форма спрямо здравеопазването, спрямо начин на живот, но без да използвате ниски доходи, защото ако сравните думата ниски доходи с малка класа, да не коментирам средна класа ниски доходи, голяма класа ниски доходи, то просто е уникално чудовище, добро, добронамерено, добър човек. Се изразих много правилно, толкова правилно, тъй като тук съм в столицата, но казвам и другите общини и области, не въртя интриги по никакъв начин, както и в Европейския съюз и без Европейския съюз. Това, което мога да коментирам по принцип. Какво исках да кажа ли? Не знам, аз нося отговорност толкова, колкото можем по принцип и повече от това няма как. Да. Но да се бориш с кислорода из въздуха, той на мен вече ми неудобно, що се направя ясна луд. Еми, така се случва сега. Не е лесно, но за коса ма, за мазилото, спрямо хрущавателя. То днеска толкова косми ми избиха в главата ми, че то вече на мен ми неудобно за зъбите. За зъбите, за избиването, не буквално смисъл за коса, ма спрямо уникалната ни система, докато водя частни разговори за софтуера на програма изкуствен интелект. И изкуствен интелект по принцип или програма човек не е човек. По принцип мога да ви кажа, аз не мога да лъжа, защото съм правил толкова база сравнение за миналото. ДНК ми съм станал свидетел, даже коментирах нещо, което два автомобила някъде в София, но те много са по два. Защото пък е различен тип изречението в движението на МПС-та, относно... Прощайте, много се извинявам, не беше точно същия звук, защото аз не съм автомобил, по принцип. Но нещо подобие на друг тип вятър, подобие на вятър спрямо, операционен вятър спрямо глад. На чистота, това, което мога да кажа. Всичко добро. За медиа радиа, интернет сигнал, то е най-ново. 100 години живот и здраве, имате още 100, по-принцип за уния 200 лева.